Здравейте, дами и господа, тук един България с нов клип. И ще продължаваме с ЦСКА Москва. Втория матч. Вчера качих. Преди това играхме с ФК Твенте. Сега ще играем с Реал Мадрид. Дано да се справим с това голямо предизвикателство. Наистина голямо, защото пак това е кралският клуб, Реал Мадрид. Ще ни е много трудно, но поне равни да завършим. Сега ще ги посрещнем. Касиас, Рамос видях така. Също ЦСКА Москва, също Реал Мадрид. Посрещаме в втория матч от Шампионската лига в груповата фаза, все още сме. Тук виждаме Хонда и другите играчи от ЦСКА Москва. И нашият капитан Виталий Атанасиев. Това са съдиите. Капитанът на Реал Мадрид Икер Касиас. Кака виждаме също. Пе, Озил, Марсело, Роналдо и другите играчи от Реал Мадрид също. Да видим дали. Ето това е отборът на Реал Мадрид. Схемата им е виждам недавно. Тук нашият капитан. Прегръща се с Игнашевич, ще се поздравяват явно за късмет. Ето го и нашият отбор, ПФК ЦСКА Москва. Дано равни поне да завършим, ето го и звездата на клуба, Роналдо. Съгрява се. Извинявам се, че кашля, но и ето го и първият съдийски сигнал за този матч. И да, сега Марсело е стопката. Добре започват, но... Оу, каква гирда! Вау! Каква гирда просто... Това дали ще е гол? Не! Не видях кой го удари, но беше, ще да бъде много хубаво, ако беше гол. Но все пак няма. Рахмич ли е къв там? Хонда отново. Рахмич. Отново... явно ЦСКА Москва натискат Реал Мадрид. Те само чистят, но... Сега Загоев. И това Дзего е стреля, хубав удар към вратата, но Касия се на мястото си и спасява. Добър пас! Дали ще е опасно? Ето, че Хигуейн извежда Реал Мадрид напред в резултата с 1-0. Много опасна атака на скорост. Просто ето от тук всичко. Това беше моя грешка. Много гадно ми е мушна под кръчова, тък му се успокоиш, че няма да има нещо и... Ми е мушна. Сега едни на нос за Реал Мадрид. Дано да няма повече голове и ние да изравним. Тук ще играем на първото по време. 1-0 за Реал Мадрид и да започваме второто. Думбия. Пас към Вагнерлов. Този път ние пускаме два пъти център. Та не трябваше да се случва. На Бабкин не може да го стигне. И тук кор
работите е това. Сега ще видим. Мисля, че май на корер, на два на аут. Да, аут. Корнер! Корнер за ЦСКА Москва. И това отново не е гол! Отново един хубав шанс, който бе пропуснат от ЦСКА Москва, но... И това е гол! Това е гол, дами и господа, невероятен гол от Вагнер Лов. Невероятен гол на Вагнер Лов. Просто това удари първата града, после отново удари другата града и вкара гол Вагнер Лов. ЦСКА Москва изравняват в резултата. Ето тук започна всичко. Ето ударът. И това е гол, страхотен гол на Вагнер Лов. Също Реал Мадрид, ЦСКА Москва, един на един в 61-та минута. Сега Дзаго е в стоката. И това е 2 на 1, дами и господа! Вагнер Лов отново! Втори гол на Вагнер Лов. Втори гол. И невероятна радост в момента за ЦСКА Москва да водят с 2 на 1 над Реал Мадрид в 77-та минута, мисля, или 72-та. Не видях. 2 на 1, дами и господа, ето е и хубавата атака. Тук Вагнер Лов мина двама и просто е би леко. Думбия, ще вкара ли гол? Не. Невероятно спасение на Касиас. Думбия щеше да вкара втория си гол в Шампионската лига с ЦСКА Москва в тази кариера, но Касиас направи страхотно спасение. И сега пак от корнер да видим дали ще стане нещо интересно. И това е 3 на 1. Хетрик на Вагнер Лов, дами и господа. Това е най-неочакваното нещо, което съм гледал. ЦСКА Москва води с 3 на 1 на Реал Мадрид и то хетрик на Вагнер Лов. Просто не очаквах. Мислех, че или ще се губи, или сме равни. Но ето, че късмета е на наша страна. Просто този път даже Касиас не се... Не се и опита да спаси топката, просто я изгледа. И това е края на матча. 1 на 3 за ЦСКА Москва. На Реал Мадрид на стадиона играхме. И бихме 3 на 1. Невероятен матч. Невероятен матч. И да видим от нашата група какво става. Ние сме на първо място с 6 точки. Реал Мадрид на второ с 3 точки. Метрополе с 3 точки и те. И ФК Туенте с 0 точки. И да, надявам се да ви хареса този епизод. Ще се видим в другия епизод, където ще играем срещу Метрополе.